Лалугерът – герой или страхливец? Лалугерът е гризач от семейство катерицови. Той е с дължина около 20 см и тегло около 300 грама. Тялото му е покрито с жълто-кафява козина, има малки ушенца, бяла гушка и дълга опашка. Опашката е дебела и служи за опора, когато се изправя на задните крака. Лалугерът много прилича на катерица, но за разлика от нея той живее на земята, където копае своите ходове. В България често го наричат суя, керкюпек или земно куче. Видът обитава открити, необработваеми места, покрити с ниска тревна растителност, ливади, пасища, сухи степи по крайнините на обработваемите полета, покрай пътища и други. Среща се в почти цялата страна и е разпространен до около 2500 метра над морска височина. В миналото на територията на природен парк Врачански Балкан лалугерът е обитавал високите пасища по билото на планината, но поради промяна в место обитанията му той постепенно изчезнал. Към момента дирекцията на природен парк Врачански Балкан работи по проект за възстановяване на популацията на вида на територията на парка. За целта на предварително проучено избрано място са пуснати половозрели животни, ловени от други райони в страната. За да бъдат предпазени от естествените им врагове, входовете на предварително изкопаните дупки са покрити с мрежи и в тях редовно се поставя храна. Любимата и предпочитана закуска на лугера са овесените ядки. Лалугерите са активни през деня. Ако наблюдаваме тяхна колония, ще забележим, че докато повечето индивиди се хранят, едно или няколко животни застават в изправено положение и наблюдават околността за опасности. Ако забележат такава, те предупреждават останалите, като издават характерно изсвирване и всички се изпокриват в дупките. Така, индивида, който е на пост, се жертва за останалите си събратя. Това явление е наречено алтруизъм и доскоро се смяташе, че е присъщо само на човек. Лалугерите обитават подземни тунели и образуват колонии с гнездови и убежищни дупки с площ от 3 до 5 хектара. Активни са през деня и между октомври и март спят зимен сън, наречен хибернация. Ходовете в жилището на лалугера са постоянни и временни. Временните служат за укритие при опасност и за почивка. Постоянните ходове, в които лалугерът се размножава и прекарва зимния си сън, са по-дълги и достигат до 2 метра. Лалугерът се храни с семена на диви житни растения, зелени части на тревисти растения, семена и по-рядко с насекоми и гръбначни животни. Размножаването на вида е само един път в годината. Женските раждат най-често 7 малки. Полова зрялост достигат на втората си година. Лалугерите живеят до 4 години, но това се случва рядко, тъй като имат много естествени врагове. Този вид заема важно място в екосистемите като хранителен ресурс на практически всички дневни грабливи птици и хищни бозайници. Лалугерът е застрашен вид в световен мащаб, включен е в Червената книга на България и в Закона за биологичното разнообразие.